Buonasera, не. Добър вечер, дами и господа. Good evening, ladies and gentlemen. Buonasera, signori, signorите. Good evening. Guten Abend, Damen und Herren. Сега ще ви покажа тест за физическо упражнение. И да видим кой ще успее. Аз съм 57 калибър, но още съм като пожинка. Който може да го направи, му вкарвам 100 евро на банковата сметка с оборот. Как се казва на немски, веднага. Само да не се търкаля с уискито. При клякане. Окей, концентрираме се. Така ли да клекна? Или така? Айде така ще клекна. Който може да го направи така, супер. Правиме ли? Окей. Нещо влезе на се обажда, но сега ще се опитаме да го направим. Концентрираме. Да. Проблем. Чувствам леко. Но отдавна не правя физически упражнения както преди. Но ще го направя. Макс Дон Корлеоне. Концентрация. Това не е да ядеш пасти или тирамису. Тук се иска равновесие и сила. Bravo. Everybody!